Нема да се отвратим, нали? Снимам. На мен ми е смешно! Какво е това, бе? Дай! Дай! Аз сигурно съм първия, който реагира така! Къде е? Покажи го! Оле-ле! О, не! Вие сте болни! Това беше прайминг! Гледай, гледай! Браво! Що е? Ма! Оле, това ще го помня цял живот. Прайминг е когато видиш нещо и... Знаете какво е прайминг, надявам се.